смятате ли, че повече врагове са спечели Антон Кемпов през всички тези години съдийство? Ами това ще го разберем до вечера на партито. Ако всички тези, които съм поканил и повече даже дойдат, значи съм спечелил повече приятели. Аз със сигурност съм, ако ме питате мен, съм спечелил много повече приятели. Даже врагове не си спомням да имам. Сега, нали, хора, които не са удовлетворени по един или друг начин от мое ръководене срещи, има, но то няма как да се случи. Все пак съдия, знаете, и в България, пък и в европейски и световен мащаб, какво означава? Нали? Човек, който греши, ако така мога да кажа. Ще продължавате ли да защитавате интересите на съдийството? Като член на съдийска комисия, като международен наблюдател? Или да допълна това, което ми пожелаха като шеф на съдийството? Сега, това има други хора, които да го решават. Не съм аз човека, който ще го решава. Ти си захванал от тази гледна точка. Значи, какво да ви кажа? 25 години съм в съдийството. Да, наистина имам си много хубава професия и в момента съм на много висока длъжност в Агенция по безопасност на храни, но все пак това ми е тръпката, нали? Съдийство и футбола. Така че аз с удоволствие бих продължил и до 70 години, до 75 да сме живи и здрави, нали? Да се занимавам с съдийство. Под каква форма ще бъде, това никой не може да го каже. Аз не съм човек, който ще тръгна или ще правя някакви завери, нали? Примерно да сменям и някой. Напротив. В момента с председател на съдийската комисия, който е Коци Костадинов, заедно сме започнали съдийство и аз съм изключително добри чувства към него, както и той към мен. И няма никога да тръгна да работя против съдийската комисия, която е да била тя, както и през годините. И може би заради това, въпреки трудности, които съм имал и въпреки, нали, някои случки, които се случиха, аз успях да завърша кариерата си по нормален начин. А има ли предложения към Антон Генов към този момент? Имам с други предложения, не са свързани с съдийство. Като Кълбоя, например? Не. Аз пак ви казвам, имам много добра професия. Вземам изключително отговорна длъжност в Агенцията по безопасна храни, която се създаде тази година и основата на която бяха ветераните специалисти в цяла България. Агенцията в момента се ползва с много голям авторитет в обществото, така мисля аз. И аз смятам да се развивам на това поприще, а каквото е свързано с футбола и съдийство, то ще стане рано или късно. Нека да изчакам. Добре, благодаря. Най-тежкият момент в кариерата, най-трудният мач за ръководене, дали си го спомняте и защо? Защото леките са приятни за водене. Най-трудният мач е този, който не е започнал по принцип. Всички мачове между Левски и ЦСКА, примерно преди да започнат, са трудни. Нали, докато не започват, вече с започване, създаване на първия сигнал, вече те стават лесни. В смисъл, ти вече влизаш в играта и не усещаш времето, което минава. Мачовете между Левски и ЦСКА в България за мен са номер едно. Това най-сладко, когато сте ги приключвали и успешно. Да, разбира се. Каза, че се учи от най-големия Антон Генов. Чувствате ли се така? И вие ли сте най-големия български съдист? Не, аз не се чувствам. Аз се чувствам един от всички съдии в България, които са дали възможно най-много за развитието и за себе си като съдия и за развитието на съдийството, и със своите мачове мисля, че съм допренесъл съдийските комисии да се чувстват комфортно. Т.е. когато аз съм ръководил мачове, не съм създавал проблеми първо на себе си, на отборите, а съответно на съдийските комисии. Не съм им създавал главоболие. Така мисля в 90% от случаите. Колкото до Таско, това е един съдия с голямо бъдеще. Аз мисля, че той има наистина голямо бъдеще, но има още какво да се желая. Той е много прав, той е много млад съдия, има може би 15-20 мача в А група. Такива като Таско са бъдеще на съдийството. Нека да се учи само от най-добрите ми неща, защото аз имам, нали, грешки и неща, които трябваше да оправям, а всеки човек се учи докато е жив.